За затворения цикъл в производството на висококачествените растения колабски сорт са грижили двама 23 годишни мъже, единият от които е криминално проявен за едро хулиганство. За неподчинение на органа властта. МВР в Костинброд. Съвършено изработената технологична линия осигурявала реколта целогодишно. Тя е абсолютно независима от външните условия. Това е в една стая, в която монтирана съответно стационарен климатик, много сериозни увлажнители на въздуха, въздуховоди. Процесите се контролирали периодично. Ултравиолетовата лампа захне растенията за съответяване, за да могат да осъществяват нормална фотосинтеза. Локална електролитна инсталация разлагала водата на водород и кислород, за да се обогатява въздуха. Изглеждала впечатляващо дори за криминалистите с опит. Бълбука вода леко се изпарява и усеща се някаква магия все едно. Аз ви казвам за първи път виждам такова съоръжение. Самият сорт изисква специално съдържание на активно вещество. Стопаните му пътували от Костинброд през ден-два, за да го наглеждат. Задържани са в такъв момент. Работата по изясняване на дейността им продължава.